Добре сте дошли в канала Savage Fishing. Направих един мухарски риболов. Набарах една хубава прилична риба. И другите бяха спортни и мерни риби. Добре се получи като излет. Сега пожелавам приятно гледане. Его набарахте. Така е. Его е. Един топоз набарах. Ох, майко, топоза, само как дърпа, приятели, виждате ли? Виждате ли един хубав топоз? И това е коксанта. Хе-хе! Хе-хе! Как се радвам като малко дете, защото отдавна не бях изкарал така мерна риба с мухарката. И това ще мерим сега, имам тук метър. 40 има или не знам, но бая голяма е, хубава риба. Его, как. Бяга. Яла. Яла, така сега. А как го взе изведнъж? Ето това е. Мухарски риболов е съвсем хубав, когато фащате голяма риба. Особено. Виж, не ще да идва. Я така, приятели. Как те набарах само. Добре. Един топоз така. В юни месец. Един хубав кефал успях на муха да набарам. Оле, то. Снимайте с кефалите. Его. Един хубав мишкар. Сега ще го снимаме, ще го мериме и ще го пускаме. Его, приятели. Почваме от тук. ,38 някъде. Санта кефал. Доста добре. Доста е борбена риба. Това мисля, че е женска, защото има хайвер колкото голям. И да не се колебаме, да пускаме тази хубава риба. Хайде. Его. Още една хубава, но не е като предишния. Мерна е. 20 нещо само на кефал. Добре. Тази вечер добре се получи нещата. Няма как да се отпътвам. Ще го. Ето. Вижте сега тук отсреща има няколко риби. Дали ще скочат? Те са малко... О, веднага. Как скачат? Това е само една. Видимо тук ще има ли скок. Ще фана много, защото виждам как изкачат само. Но не искам същите размери да повтарям. Его, такива риби сумата сега в момента са активни. Да го пускаме и да продължаваме да търсим големи риби, както преди малко видяхте. Хайде още една така прилична риба.
до... Сега тихичко приближавам там до храстите и мятам на течението. Мястото много така обещаваща. Да, едно ще видим дали ще скочи някаква репа. Веднага. Веднага. О май гот. Много скачат. Има много риби, но не взимат на хората просто. Скачат само. Те оплашиха се. Избягаха. Надолу се спуснаха. Можем да измам. Тук нищо. Премарат. Това е един хубав клен за пържене.